И така включваме главния сътрудник Института по сътрудничество да ни каже с какво мисли българина, с главния мозък или с гръбначният мозък, или може би с някоя друга част на тялото. Главният мозък, посредством гръбначния мозък, дава заповеди към таза. Или нареченият гъс по народно. Сега, и оттам и поговорката. Гъс глава затрива, ако смениме местата, например гъза го сложим отгоре, а главата отдолу, някои хора просто мислят с гъза си. Когато сложат чапка на главата си, тя подскача, когато пръднат. Ох, извинете, леко ме напъна отзад. Гъс път да види. Това е поговорка, възникла именно по този повод. Значи, защо пък трябва гъза път да види? Защо не се казва глава път да види? Защото много гъзове пътуват напоследък. Много гъзове. Някои гъзове даже казали велосипед. Но повече се возят в големи черни коли с черни стъкла. Защо? За да не видят, че за стъкло се крие един гъс с пистолет. Единият кара, другия гъс седи от задната страна. Когато се пуснат стъклата, ние какво откриваме? Първо, ти знаете, усещаме по това, че се вози гъс естествено, под миризмата, защото един гъс и смърди. Ох, пак ме напъна отзад. По какво познаваме смъртта на един гъс? Ами по парфюми, разбира се. Познаваме няколко вида парфюми за гъс. Гъс Сен Лоран, гъс Анел, номер 5. Познаваме също така Кензо, прочутия парфюм Кензо. Всеки гъс се парфюмира с Кензо. Защото по този начин той прикрива своята гъзна миризма. Или гъзомириса. Ох, пак ме напъна отзад. Ох, да мога да се насеря докато ви говоря. Лятно време гъза си тупи гъза в морето, а в зимно време гъза му се скъсват гъза да кара ски. По газарските курорти. Газарите обитават София. Пловдив се обитава от майните. В Пловдив е и центъра на баланса на страната. Когато майните тръгнат към София, баланса се нарушава, произвежда се дисбаланс и населението натежава. Ето с път съм насрах.